Ага. Еми сега трети щастлив шанс сигурно. Това може да е. Мисля, че съм и сигурно много. Почва? Да. Да, Геле пати първа. И сигурно има местни движения. Да, или? Къде ще? Ninja Star. А кой бе? Китана, видях си ли Китана? Честно ли? Вие сте ужасни хора, бе. Къде снимаш, не можеш, а? Да, бе, човек. Много ме никой път, как си направя вече. Не, Силяна седмица. Защото такава се надявам, че много леко да караш тези към гърба. Вместо да помпаш някой мята, не мога да клекне. Само кажеш тези помога, дори се обърнат и с някакви посерат на ударите и аз не това не явам си гледа. Една е това ли? Аз някакъв навик имам на него, като трябва да го прави и скачам за всички. Ще да покарам за серия, обаче тази степен е много трудно. Аз не съм да се печеля, всичко бяхме преди. Другото, което наши, защото имаме Джо залегнала и на Джуни нас едно си ни пак качат. Е, това като направи си водите и второ се постави степи, че тя си подминава. Изглежда супер странно, това е каза едно минат през тебе, ама може да дай степи и човека посока. Аз след това казах за Драгунов, това дето е стендъпът, назад, дясна лява и всечка и куемера, нали, че след двете ръце винаги скачаш с ако имаш а дори да нямаш, аз не знам, които се скачат нормално, ще скачат чаква малко и всяка това забавни край. Това го правя. Това се движа срещу Фенгуейн, и една подсечка виета, да се прескачате и туф и го дигат директно. Което е нечестно. Въпреки че теги в нашата стая са изтарикатили, взели си. Как се стават тези кресъв тук? Има си фирми и интервю. Трябва да спишеш на английски, да се справиш добре с мирането. И най-важно. Много трудно ще издържи. Особено вие, където си сложите табелка, че си издирвате. Ти издирва след това може да спадне. Ама да ти се рътара. Ще имам на гръща. Какво стана това? Малко били или те биха? Браво, бе! Машина! Браво, много. И какво спечели? Да. Аз играя с полиция. Как върви стъклата? Аз ти казах. Нали ти казах, бе? Има шанс да продължиш напред. Игра с
С него ли си играл? Не, братле. За кой? За... Дил. Сина, браво, сипи ми. Колата ли си? Да. Ходи я примести, защото пречи. Ще изтегля стеглича. Бягай. Наистина. Аз докато ти играеш в Сино пайка теглича. Що теглича? Нали паек? Не. Не, ти не разбираш. Тегли. Махни ме. Шокотиста. Тъпак. Капале. Имаш ли нужда от някой валерианче? Да. Дай ми. Хуй. Гледай как записваш. Това идеално за... Идеално за как записвам. Аре сега бе не спушил. Кай си по-близко до мен. не знаеш умрелите с места. Някъде не се място. Умрелите с места, да не им легне някой на място. Стане ли някой веднага някой се намърда. Мисля, че имаше лошо това. Я по-сосно тук. Какво говорим, направо имаше цели с това и знаеш да имаше. Фундира го, че се така, използва рейджа веднага. Не го остави. Използва рейджа постоянно. Другия знае, че така. Дали? Имам ли е пробвал? Много интересно, по тай го играше Текен. Какво ще не стане? Си имам Брайан. Как че братле, и почва подсечката. Усещам го, брат. Добре. Има луженици, някакви, но и те не са чак толкова. Готвим, че имат много положение. Тази там много. Не очакват в общи случаи. Не падаш, че бързо калка че дига много. Има някакви лъженици, значи те са Там между другото с рейката да изкара. имаше още пала надолу, имаше много да се Изкара тия да се обаче Екзекуция. едно. А тук обаче това е галното копър, като гледаш това ниво в Текен, че тук са гадните екзекуции. Да. По 100 часа вече са 50%. Две сериите убиват. Не смениш ли след като си направят първата серия? Си умрял. И копър са, не че не ме ке. Не, тъпо. Тъпо стана. Мисля, преди беше по-яко. Но това прави... Щом ме почва ме дразни. Да, аз го дам като пример, братле. Нали, не че не обичам да гледам как ме бият, това ми е любимото, виж, аз по цял ден... Просто да има начин да направиш. Да. Това Рейвън доста силен мач. Това още не съм го научил. Това не го правя. Кое е това? Клякане на хващане и хващане. Да. Компютъра прави така. А то не е ли по-добре да клекнеш на хващане и да му набиеш комбо от 1000? Холограма, това е компютър. А що не? Що не можеш? Клякаш на хващане и... Защото не съхне толкова за дигане. Не мога да го дигна. Не. Не съм 100% сигурен, но 85%. Който е над 55%. Дай го, би го приел. Това си бяга? Тригане. Само тригане. Не сме тригане, да. И на четвъртото. Ако не издяваш първото, ще издяваш второто.
И това е за някакви начинаещи. Прекъсва се. Не знам. Се Пияш игра с Владо. трябва да... Тип, що бе лей? Не, по начин да е добър. На Рейвен Гай ли? Ама не. Не си. Не като Боба. Като пример. Или като Нина и Стив. Стив не беше ли нърфнат? Айде пак! Не беше ли нърфнат? Да. Ама той как по-може да му заведе? Не казвай Гревен, тихо. Казвайте, не разкривайте тайните на компанията. Ти ги пазиш по договор още... Гревен е тестът. Знам, че това ще Нищо. Пак ти мърсиш. Колко е 2 на 1? Да, това беше Фудо срещу... Тук има драма. Фудо срещу... Яско игра с Боз, пак ще има драма. Колко прави фантастични фокус атака на Тейлър. Тейлър да прави джаб, то си... Това е малко испанска жълта. Ама не, най-гледайте нещо си, че някакво си ако се отиде, то Who are you, Anthony? I think the best dips and dips Шума ме хара, му казвам. Как се спреш там? Браво! Ох, сина! Така, спокойно са. Добре. Пробвам. Без помпа. Кой беше? Кой без помпа? Хвери му. Скъкне край. Чао. Ера ли взима морка? Ера? Да. Преди само първи, преди два. Само по-морки мога да чуваме. Вече страшно. Така на две, бе. Драма.
Айде. О, ньо. Айде. Айде. Браво, браво, спокойно се. Мъкни бе, братле! Мъкни, моля се. Това ще човек се чуеш какво правиш. Си трол, братле. Хвърля на крайна случай. Ужасен човек. Това чака и за други героя, ама...